И здравейте хора, аз съм Ишо, който до мен змия съм 200. И какво казваше? Защо ще си правиш на броня? Защото така. Сетих се. Не съм. Забравих. Да. Те айрон, които аз ги събера, ще се останат за моите брони и всяко такива. Ще имаш само една. Да, моята пълна броня и меча и кирката ми. Метни ми факли. Защото вече са ми нужни. Чакай, бе. Ще ги хваля. Ще хванеш ти. И храна ми метни. Има храна. Не мога да решиш. Аз пък не мога да ти хвърля храна. Защото аз няма да имам. Тези 20 торча ли ти намериш на мен? Мои са. Не. Аз имах 18. Но аз имах там колкото. 4. Метни ми торчове. Каза. Но после ми ги връщаш. Как ще ги върна при положението? Ти няма да свършат. Да. Гинка. Ям. О, още едно е станало. Куда да правя? Чакайте. Защо така? Верно е. Аз тук намерих някаква пещера, има айрон пред мен, ще го събера и после пак ще копая надолу. Дин-дан, дрино. О, още една станала. Така, да. Така, снежните новини, така. Днес в България стана нещо незнанско. Така, в днешните новини. Аре, ти много го мразите. Ще е нас. Дин-дан, дрин. Навън каваликът изведва. Дай ми си наисъл. Какво каза? Много малко. Скоро ще имам. Вече имам 20. Нещо. Попълно с айрон. Така вече имам за пълна айрон броня. Започвам да събирам. Още 5 айрон ми трябват. Не, още 4. Грешко. Трябва да събирам. You two will never know. Чакай. О, още на един тестове. Тук много бързо растат от дъжда, е. Те са като гъбите. Гъбите се размножават сами. Това знаеш ли го? Да. Да, бе.
Така. Направих го. Ендермен, не ми трябва. Вътре ли? Къде си, бе? Само съм ендермен. Chillin' baby. Аз съм в някаква мина и ти виждам името. Значи слезе ли по стълбата? Да. И ми знаеш, че също така като мен. Шит. И аз това виждам също. Даде ми броня! Да, нормално. Каква броня ти даде? Не диаманти. Като има зомби с броня. Ой, чатната и то! Да, нормално. Нямаш повече офера. Имам. Да, ще свърши. Тая броня не се слага, по-слаба е от Айран бронята, което. Ама е като айрон бронята. По-слаба е като такова, като защита, като точки защита. Малката защита. Затова не се слага. Колко садни. Много яко. Падна ми броня. Радваш ли се? Да. Сега няма да си правя броня. Чай да бе, кой. Охо, от всичко ми е дал. Да бе, Цяла, пълна. Пълни брони. Няма да се прави, че инчантната дори. Добре. Майнкрафт ми спря, защото приложението Майнкрафт не отговаря. Радвам се за теб, Майнкрафт. Това беше много тъжно. Защо пак влизам в този лорд, бе, толкова ли? Аз съм се да влизам в един лорд, че ми е няма. Там е като естествен хабитат. Сега още айрон. Вземам го това айрон и бе. Да, сериозно ли? Сега ми трябва още 3 айрончета. Ей, са пълни. И айрон. Чакай, така. Добре. И да, човек, аз намирам само по едно айрон, че обикновено намирам по 3-4 на куп. Сега намирам само по едно, защо ли да намерям по повече? Все пак това е Майнкрафт. И торшовете ми свършиха. Окей. Не е окей, защото. Кога ще се качваш на горния свят? Ей, сега ще се качвам, защото торшовете ми свършиха. По някакъв начин. Зомбито откъде ма видя? Добре, имам 28 айрон, 24. Шит. Трябва да ми е още само едно айрон. Окей, може да кажа. Ако ми го дадете. Сега го отварям. И си влизам в къща. Я влезу в мината да ти видя името. Не искам да влизам, аз съм е запълнил. М? Аз съм е запълнил мината. Не бе, в тази новата. Да, де! Запълнил съм я с такова, с дирт. Шегош ли са? Не. Иска Ето, да изляза. не знам. С... Просто... Между другото, до тебе до мината има спаунер от зомбита. Че спре се, шегош ли? Не е вярно, аз зато излязах. 3 зомбита ме нападнаха, как става той?
Ето си го името. Копай нагоре, близост. Се отправя обаче. О, две пайжинка, вече имаме такова. О, още пайче. О, динята е готова. И аз твоето име го виждам, да. Нямам факли и това ме притеснява. Само на осветеното бягай. Аз ме омразя да влявам в това. Ям. Така, ако ще да правя сега, кой имам? Да, лък ще да правя. Йей! Вече имам лък, само да взема такова стрели. Йей! 20 стрели. Йей! Въдица. Ай, сами лъче. Охо. За ядене имам. Как ще мине той? Къде си, бе? Копаеш нагоре. Виждам те. Я си покажи името. Сега го бия от кола. Ти си е тук някъде. Там си. Къде? Де я знам. Някъде си. Знам, че съм някъде. О, динка. О, две. Просто копай нагоре. Нямам помогни. И как? Добре. На горния свят съм почти. Вече виждам някаква светлина. Да, добре. Торчове, може би. И айран. Добре. Супер. Само, че веднага трябва да ми държиш за ядене нещо. Да, бе. На 2 бучета храна съм. Добре, иде. Се гафлям. Къде си? Идвам. Имам 32 айрана в себе си, трябва да го изпека. Добре, на едно буче съм. Тук виждам свиня. Убиваме веднага. И не е яш. Ще ям. Ще изпечем. Чай. Не трябва храна. О, мага, аре голяма работа. Ти няма да умреш, нали знаеш? Няма да почнеш да умираш. Ще почна като Няма на да почнеш. Като на 0 бучета почна. Не е вярно. Дай. Стевчо не умря. А пък стоя поне 5 минути без бучета. Кой Стевчо? Знаеш кой е? Да. Пак аз имам някакъв ротен. Зомби! Това не Стевчо. Не, всъщност теб. Обаче аз го ударих и то почна мен. О, годинка, двето. Добре. Средженах. Тя е ран, което сега ще сложа в печката, няма да ми ги купаш, нали? Само ще направя една кирка. И хора, това беше всичко от нас. За новия харесал клипа и чао.